Твой ден продължава, уважаеми зрители, заедно с Цветанка Андреева и колегата Пламена Игнатова, журналист от Клуб Z. Здравейте, дами, добре дошли в нашото студио. Здравей, Лорче. Здравейте. Кое ви е най-любопитното на тези избори? Чудех се как да започнем разговора и по-скоро може би да го фокусираме към, не знам, сблъсъка в Движението за права и свободи, двата субекта политически, които излязоха от движението и разделянето на електората. Това в контекста на предишния ми разговор. Интересна ли е тази развръзка за вас и всъщност това ли е най-интересният сюжет, който да очакваме от изборите на 27 октомври? Или нещо друго, разбира се, може пък това да не е за вас най-бележитото за този седми опит? Кой започва? Ти. Безспорно, това е най-интересният сюжет още в рамките на 50-то Народно събрание, който може да окаже някакво влияние в последствие при преговори за сформиране на правителство, защото вече чуваме някакви заявки с кое ДПС, някои определени парламентарни сили, няма да работят. Госпожо Андреева? Безспорно най-интересното, не знам дали точно е думата интересно, е дали ще се сформира правителство. Това е единственият смисъл да отидем и да гласуваме на седмите поредни избори. И това е голямата въпросителна. Що се отнася до конфликта вътре в ДПС, според мен той няма да бъде прекратен и решен на изборите. Той тепърво ще се пренесе и в парламента и в крайна сметка справедливостта там ще се търси на съвсем други нива. Разбира се, че ще рефлектира в политиката и вече има такива опити. Нали? Отново говоренето за мнозинства, анти, поставяне на някакви червени линии, което е нещо, което на фона, според мен, е на реалността, е доста тясно политическо и не касае хората като цяло, защото тези избори, знаете ли, за първи път имам чувство, че има избори, които са толкова неадекватни към реалността. Поведение на политици, реалност. Реалността и сутринта слушах дебати, икономическите критерии всичките спадат надолу, има вече икономически рискове, свързани... Дупка в бюджета говорим. Дупка в бюджета, еврозоната, всички тези показатели, които уж бяха много стабилни, така? Се оказа, че не са стабилни. Говори се, при вас слушах за повишаване на данъците, евентуално като почти неизбежна мярка. От друга страна имаме едно тежко уморено общество от политическа криза, нарастващо недоверие към политическата класа и не на последно, може би на първо място, един свят, който става все по-нестабилен, свят, който се разделя, свят на прага на една война. Визирате геополитическата обстановка. Геополитическа. Аз се усмихнах, когато казахте, че за вас най-важният въпрос, интересният, не важен, а интересен въпрос е всъщност дали ще има правителство. Вълнуват ли се обаче хората от това? Това е седми пореден опит, в който се търси този резултат, да има кабинет. Виждате ли в момента наистина възможности за такъв кабинет? ГЕРБ излизат според социологията първа политическа сила. Да, има такава първа политическа сила, че не могат да сформират сами какъвто и да било кабинет. Прогнозата за 7-6 партиен, 9, до 9 даже партиен парламент още по-сложно става. Тоест, дори коалициите вече няма да са между две партии или три, а по-скоро между 4. Възможност винаги има. Има и сега. Виждаме какво е поведението на двете основни политически формации за момента. Те така сякаш говорят на езика на смирението или поне не се атакуват така... Но все още се отричат. Има обрано поведение, но пак има податки има различни податки за тези неща, но не се отричат по начина, по който се отричаха до момента. Точно обратното, дори вече допускат някаква работа помежду си. Ако на времето ППДБ щеше да чегърта модела Борисов-Пеевски, сега по-скоро се е насочил към чегъртане на модела Пеевски чрез Борисов. Имаме заявки от някои от по-малките формации, че също биха могли да работят с тези две политически формации. И може би ние затова започнахме и разговора с разцеплението в ДПС, защото се разчита и на едното ДПС също да се включи в потенциално някакво бъдещо правителство. Друг е въпрос е как ще изглежда то, защото там и ГЕРБ и ППДБ имат диаметрално различни позиции. Борисов отрича така концепцията на ППДБ за равно отдалечен от всички авторитетен министър-председател, който сам да подбира екипа си, където е заровено и кучето според мен.
Чудя се обаче, Борисов ще влезе ли в една такава конфигурация за чегъртане на Пеевски? Едва ли, защото Борисов е опитен политик и няма да допусне да го скарат просто е така, без принципи с някой. На този етап той наистина няма какво да дели с Пеевски. Защо трябва да влиза в конфликт, първо? И второ, тази кампания сякаш основна цел на ППДБ е да легитимират Доган като допустимият партньор в една следваща коалиция и да делегитимират Пеевски като такъв. Но всъщност Доган е много недопустим в дясното демократично пространство, образ. ДБ, ПП минаха през опитите да така първо да отстрелят Борисов преди 4 години. След това се конфронтираха с Радев, сега пък с Пеевски. Сякаш този контрапункт на тях им е жизнено необходим да са анти някой персонално. Но това няма да се случи така. Пак казвам, Доган не е приемливи образ. А опозицията на Пеевски в лицето на ДБПП все повече така асоциира стоенете на ясни икономически интереси, които се сблъскват с фигурата на Делян Пеевски от една страна, което пък им пречи да обяснат защо не могат с него да общуват политически по-добре от геополитическа гледна точка, ако с етикета евроатлантици, а с един Доган, който е, да речем, центрист в геополитическия смисъл на думата и балансьор. Така че много ще е трудно да изграждането на антипеевски коалиция, защото трябва да минат през много обяснения. Точно... И то не опира само до съдебна реформа. Точно така формулираха, между другото, ППДБ преди около месец някъде, ако не се лъжа, изявление за единствения възможен според тях вариант антипеевски коалиция. Доколко биха се сработили наистина с Ахмед Доган в една такава хипотеза? Възможно ли е? ППДБ и Алианс за права и свободи. Вече виждаме говорене в тази посока, въпреки че личното ми мнение е, че катарзиса, който преживя Ахмед Доган онзи ден на площада, появявайки се лично за пръв път от много време, може да се нарече, че е само една първа крачка. Нали, той е съвсем не е достатъчен за всичко, което се случи през годините. Но в действителност Пеевски е слона в стаята. Защото тук не говорим само за това, което се случва в Народното събрание, как математически не може да излязат едни мнозинства, а тук говорим вече и за така все по-видимото влияние в други институции, което е същинският проблем и на тези избори, за които можем да кажем, че кампанията се води на полето на прокуратурата и антикорупционната комисия, а не сред хората. Защо обаче, ако наистина това нещо се случва, нито една от формациите в 50-тия парламент не стопира, например, процедурата за избор на нов главен прокурор? Този въпрос съм го задавала на всеки един депутат, който се включва в кулоарите на парламента, от момента в който конституционалисти и юристи ми обясниха как всъщност има две страни в тази държава, които на практика могат съвсем спокойно по процедура да стопират тази, според депутатите, нелегитимна поради изтеклия мандат на членовете на ВСС процедура. Президента и народни представители, 48 подписа им трябват, за да стопират, т.е. да питат Конституционния съд, е ли легитимно, не е ли. И докато не се произнесе Конституционния съд, на практика се стопира процедурата. Никой не го направи. Последно Лена Бориславова в ефир ми каза, ако се постави на масата кандидатура, ние веднага ще го направим. Те първо ще видим дали изобщо ще има такава кандидатура. По-скоро не, поне така се твърди. Да. Неофициално. Госпожо Андреева. Има и нещо друго. Според мен политиците се притесняват да не въведат един опасен прецедент, в който почват да оспорват легитимността на органите да действат. Ясно е, че от публична гледна точка този съдебен състав, съдебен съвет не е особено удачен, да го наречем така. От две години тези хора с цялото ми уважение към опита професионален, но те са си изтекал мандат. Точно така, но по вина не тяхна. И защо се бърза сега тяхна, да се избира главен прокурор? От страна на политиците всъщност това е тяхната несъстоятелност. Не просто невъзможността да направят правителство, но невъзможността да функционира държавата. Отговорност само и
единствено на политиците, че не можаха да излъчат в всички органи на държавата, всъщност всички институции, такива представителни личности, които не са с изтекал мандат. Страхувам се, че изпуснаха момента, в който имаха мнозинство в парламента. Тогава почнаха да говорят за договаряне, за квоти, тоя да дели с ония. А да не би това да е била точно ябълката на раздора, за да не се стигне и до продължаване на ротационния кабинет? Да, това беше, защото ако помните от страна на ППДБ, казаха, че нямат нищо против да участва и ДПС, но да делят квотата си с ГЕРБ. Така че това бяха невъзможността им да... През цялото време течеше този разговор за квоти, а отгоре беше маскиран с някакви претенции за морал. Никъде не видяхме да протече един конкурс по ясни критерии, да бъдат излъчени фигури, които обществото да види, изправени в конкурентна позиция за някаква публична длъжност. Сега въпроса с Висшия съдебен съвет. Личното ми мнение е, че те допуснаха грешка, че не го поставиха още в самото начало. Да. И практиката до момента показва, че във Висшия съдебен съвет има представители на целия спектър, в това число и на опозицията. Но когато техните представители стъпят в длъжност, не представители, а номинации, не се изразих правилно, така бързо се ориентират в правата вяра, къде трябва да се гласува. Но да се върна на темата. Концепцията на ППДБ беше първо да се променят квотите вътре в съвета, а той да се раздели на две и чак тогава да се променя неговия състав. Затова сме в тази ситуация, която сме в момента. Сега, ти споменаваш, нали, конституционни възможности, хватки, да. Евентуално възможности, но проблема е, че вече има решение на Конституционния съд по този въпрос. Съдията Наска Дишева също ми гостува. Тя е една от гласовете, които се обявяват вътре от самото ВСС против отварянето на тази процедура. И тя каза, че точно пък по тези текстове в Конституцията Конституционният съд не се е произнесъл последния път. Тоест, вратата е отворена и чисто юридически дори има за какво да се хване. Не, говори за стари решения, които бяха свързани с инспектората, мандатността да, и така да, нататък. Това беше така, да. Това визирам да, в случай. Да. Всъщност, аргументите в тази посока са именно от това решение, че е възможна такава процедура. Но пък сега има раздвижване по линия на ЕС. Днес ми предстои да го проуча този въпрос. И евентуално така да се създаде едно очакване, че Конституционният съд би следвало да си ревизира решението с оглед на европейското законодателство по въпроса. Защо дадох пример с тази тема и с този въпрос? Защото научихме наистина чудовищни неща за правораздавателната ни система. Временни комисии се сформираха в парламента за Мартин Божанов с прякор нотариуса, БЕПИ Еврото, който се издирва и така нататък и така нататък. Разследванията на колегите от Антикорупционния фонд. Неща, които сякаш вече не са просто съмнения, имаш разследване, което обаче не са направили органите на реда, са го направили нашите колеги журналисти. Доста често даже ни се прехвърля отговорността. Ама ето, разследвайте, питайте. Друг е въпрос дали ние сме първата власт, която трябва да го прави или е някоя друга власт в държавата. Да, в случая казвам едно и две, защото правораздавателната, съдебната власт и медийната не би трябвало да... Както и да е. Какво мислите вие? Как се излиза от тази цялата ситуация? Според мен се излиза с много широк политически консенсус. Просто защото ситуацията колкото и... А възможен ли е такъв? Ние не го видяхме. Само така ще се излезе. Проблема със съдебната власт е проблема на целия преход. Всъщност търси се генезиса в причините за това състояние на съдебната власт, че не се е тръгнал първо с реформа в съда, и след това да се търси, да се прави дори приватизация, да се смене икономическия модел. Смятало се е, че честността на прехода трябва да бъде гарантирана от съдебната система. Затова е трябвало реформата да бъде първо там. А тя е толкова закъсняла. Тя унаследява всички стари структури от бившия режим. Ако щете и като отношение, и като хора, пък и като баланс вътре в самите институции. Така че подобна голяма реформа се прави наистина с широк обществен консенсус, но и политически. Оптимист ли си, Плами, за такъв широк консенсус? Аз знам, че така трябва да се случи. Смятам, че не е невъзможен такъв консенсус, особено
когато имаш действително с няколко приоритета, които трябва да сложиш на масата. Сега ни предстои приемане на бюджет. Да, може служебен министерски съвет да го внесе, да, може и редовен министерски съвет да го внесе, но е добре да има мнозинство в парламента, което да го подкрепи. Непрекъснато говорим за Шенген, говорим за плана за възстановяване, устойчиво, за какво да не говорим. Това, за което госпожа Андреева споменава в началото, хората чакат някакъв реален резултат. Тези парламентарни избори, изобщо всеки парламентарни избори, от хората се разглеждат по-скоро като на ниво местни. Те чакат да видят асфалт на улицата си, чакат да видят места в детските градини. Въпреки, че са избори на национално ниво, просто според мен, ако мога да си позволя въобще да дам някакъв съвет на политиците, е да разглеждат изборите. В частност, проблемите на хората. Разбира се, то в крайна сметка политиката е за това, да решава проблемите на хората. Финални думи, госпожа Андреева? Така е, съгласна съм, че политиците много се откъснаха от ежедневието на гражданите и заживяха в някаква собствена реалност, която не води до решаване на кризата, напротив, задълбочава я. Ще видим на 27 октомври каква ще бъде развръзката, дали ще има мнозинство в 51-я парламент и дали ще стигнем до редовен кабинет или директно ще се устремим към 8-я опит. Благодаря ви, дами, за този анализ, за това, че бяхте в студиото. Реклама сега и продължаваме напред с останалите теми. И да, ще си говорим за Шенген. Очаквам Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Зет от Брюксел. Да, след малко.